Леле, всичко стана сега на криво. След това падане. Шанс. Някъде към 3 минути бяхме в първа позиция. И сега може би вече съвсем накрая се уля. Но какво да се правим? Късмет. Не, мале, тука, не го ли видя това, бе? Ей, тука може би ще бъде финиша, защото не знам на къде друга да може да се кара. Мале. Навярвам, другите няма шанс да ни изпреварят според мен. Твърде назад са. Това трябва да филмаш 1000 пъти. Чакай, намали тука... Вижте, още даже не се тръгни към плажа, смята. Ако ние завършим и започваме да трябва за DNF, то всички ще бъде DNF. Виж, човек, те още не са съзнали, what the fuck. Чак сега един гордо. Искам да видиш накрая каква ще бъде разликата между нас и това, дето ще завърши след нас. Сигурно ще бъде към минута според мен. Аз чакам това да бъде доста по-близичко. Дръж се. Така ще майна бързо. Добре, тук само даде малко време на това. Може да не е една минута. Все още не завършил. Абе, 4 мили толкова много ли са? Я виж колко чекпоинта? Още 12 чекпоинта. Аз съм мисля, че ще стане доста по-кратко от това. Добре. Така по-мисля, че 4 мили за това състезание май са много. По-малко. Гордо тук го настилям, защото той нещо забавя. Добре, ти леко тръгна. Сега ако може да му открадем, ще бъде страхотно. Намали тук. Намали. Не ме слушаш. Събра всички игради. Друг път на плажа. Тръгваме пак нагоре. Как откача. Тук сега ще върнеш и бъде много. Малко трудно обаче се пак. Внимавай, че горе към, нали знаеш, не вземеш да изскочиш така. Защо да не изскочиш? И ето го и финиша. Нататък. Сега ще видите колко хора са DNF и дали някой завърши изобщо зад нас. Аз казах една минута, сигурно ще бъде разликата. Горе-долу да, една минута, при това, че няколко път се объркне и вижте, другите всички са DNF. Та сега, хора, е време за още едно състезание и нека започваме. И така започваме с второто състезание след много време чакане, понеже състезанието бъгна 2 пъти подред. След това се наложи да влизаме в синглплеер и да излизаме отново тук, да влизаме. Голяма каша, сигурно едно 10 минути изгубихме. Добре, давай избирай. Виждате, не сме и кой знае колко хора, не знам защо, къде отидоха другите, но просто ги няма. И в момента сме само 4-ма. Ето го състезанието, как се казва, Вамонос 1, 2, 3, по-скоро обратното. След тая не е кой знае колко дълго, 2,80, нали? Да. Скокчета нещо има ли? Мисля, че не.
Щом няма, значи трябва да бъде горе-долу лесна работа. Лошото е, че като няма така, другите сега ще ни бутат, ще стане малко така, блъсканица. Нищо, че сме толкова малко, това не им пречи да ни блъскат. Да видим сега обаче другите с какви коли са добре. Виждам един с Зенторно. Да видим отзад какво има. Адер и другото не го видях. Се тая. Зенторно и Адер, ние сме с Зенторно. Така, започваме. О, добре, няма завой пред нас. Прекрасно. Това не се беше случвало от 1000 години насам. Не, ама тук пак има завойче. Димавай. Леле. Пол Уокър стайл. Как се обърна. Намали. Добре, мале, той има също Зенторно, май като нашето, само тия цветовете отстрани са му различни. Добре, първо място. На тротуара как закачи. Давай сега от буста. То така ще е до края. Трябва да го бутнеш обаче, ако искаш да завършиш пред него. Оп! Не се получи много добре. Или се получи, бе? Получи се, добре. Съвсем лекичко го закачихме и с тази скорост няма как просто да не го ликвидираме. Така. Сега само трябва да си държиме първата позиция така до края. Не е кой знае колко дълго състезанието, отново повтарям. Хубаво, че има мантилия, ама има, няма. Някъде има, някъде няма. И то точно на най-опасните отсечки няма. Там има, добре. Това обаче не е проблем ние да прескочиме, все пак с тази скорост. Наляво. Мале, тук колко... Това беше на дясно, човек. Малко съм се с посоките. Не за първи път ги бъркам. Не, отмъщение, фак. Опа, обаче бързо се обръщаме. Не, фак. Човека си е наумил да ни отмъщава. О, само че пред финиша стана катастрофа сега там. Добре, трябва много добре да вземеш този завой, защото са ни по петите точно. И добре, не ни блъсна. Сега само да се молиме да не ни вземе от буста, че ще ни настигне. И first place, yes. И така, нито един DNF, първа позиция. Накрая стана блъсканица, видяхте какво стана. Той ни настигна някакво и след това опита се да ни прецака, но не успя и си завършихме без проблеми на първа позицията. Хора, това ще бъде от всичко този гейм. Надявам се да ви е харесал. Ако така харесате, го оставете коментар и се абонирайте за наш канал, за да не си всеки ден. Бъдете чак с нас, ще си видим в следващия клип. Чао!